Рефинансиране на ипотечен кредит. Кога и защо го правим? Правим рефинансиране, когато искаме да вземем по-добри условия. Първият вариант е от текуща банка, в която в момента на ипотеката искаме по-кратък срок, по-ниска вноска, по-ниска лихва. Или пък правим предварително погасяване на част от сумата и искаме да ни изготвят нов погасителен план. Също е вариант. Защо го правим рефинансиране? Друг вариант има да го правим, когато освен да искаме по-изгодни условия, е да искаме максималните възможни пари спрямо пазарната оценка на имот. Тоест ние сме купили имот, взели сме ипотека 100 000 евро, тогава пазарната ни оценка е била, да кажем, 120 000 евро и са ни разрешили максимален 100 000 евро. В момента са останали 75 000 евро по главница. Ние правим рефинансиране, може да вземем по-ниска лихва, да удължим срока, по-добри условия и можем да вземем допълнителната сума спрямо текуща пазарна оценка. Тоест в момента пазарната оценка е 150 000 евро, ние рефинансираме на 75, дават ни възможност да вземем примерно 125, проверяваме условия в различните банки и взимаме 125 000 евро при по-добри условия. Това е причината да направим рефинансиране на ипотечен кредит.